Колба ти представя. Имало едно време в едно слънчево градче младо семейство – Габи и Иван. Те били влюбени, усмихнати, обичали разходките, домашните уютни вечери и най-вече мечтите си. А най-голямата им мечта била да имат бебе. Представяш ли си, Габи, как ще пълзи по килима и ще гледа с големите си очи? Усмихвал се Иван, докато държал ръката на Габи. И как ще го учим да казва «моля» и «благодаря» и ще му четем приказки, добавила Габи, докосвайки коремчето си. И ето, че един ден се родил малкият Атанас, с бузки като праскови, коса като захарен памук и поглед, който сякаш разбира всичко. Родителите му го посрещнали с толкова любов, че дори слънцето се усмихнало през прозореца. Атанас растял бързо и щастливо. Смехът му кънтял в цялата къща, а когато пълзял, изглеждало като че ли покорява нови планети. Гледай го! Току-що откри къде се крият чорапите. Смеяла се мама Габи. Експедиция под леглото успешно завършена! Обявявал тати Иван с престорена сериозност. Малкият Атанас бил любопитен като коте и храбър като лъвче. Не се страхувал от шумовете, от новите лица, от неочаквани звуци. Всичко било приключение. Но мама и тати знаели, че това е само началото. Те искаха да го възпитат да бъде добър, отговорен, смел и с любопитство към науката. Ще му покажем звездите и ще му кажем, че може да стане какъвто поиска. Учен, изследовател, художник, казвала Габи. Или просто добър човек, добавял Иван. Това е най-важното. Една сутрин, докато мама готвела, Атанас решил, че кухнята е нова територия за откриване. Пълзеше бързо, почти като скоростен влак, и спираше пред всеки интересен обект. «Аха! Лъжица!» казал той със смях, или поне със звук, който звучал много като «ага». Докато изследвал, тати Иван му подал едно дървено купче с буквата «Н». Атанас го завъртял, след това го блъснал леко в пода, след това го вкусил. Всеки път научавал по нещо ново. «Виж го, тате, интересува се от формите!» възкликнала мама. «Следващият Айнщайн!» добавил Иван. Една вечер на прозореца кацнало малко същество. Фея с златни кадрици и прозрачни крилца. «Здравей, Атанас!» прошепнала тя. «Аз съм фея знание. Ти имаш невероятни родители и сърце, готово за чудеса. Ще ти оставя една вълшебна карта. Тя ще ти показва пътя към важните уроци в живота». И когато Атанас се събудил, на кревачето му имало блестяща нарисувана карта. «Какво е това?» учудила се мама. «Приключение!» отговорил тати с усмивка. Първото място на картата било гората на смелостта. Там Атанас срещнал страхлив заек на име Тупи, който се боял дори от падащи листа. «Страх ме е, че ще се изгубя», казал Тупи. «Ще пълзим заедно», предложил Атанас. «Аз съм малък, но не се страхувам от новото». Скоро Тупи открил, че когато има приятел до себе си, е по-смел. Атанас му помогнал да преодолее страховете си и така спечелил медал на смелостта, първият от картата. След това картата го отведе в двореца на добрината, където живеел мечокът Йоди, рошав и намръщен. Никой не го обичал, защото винаги мрънкал. Но Атанас не се изплашил. Подал му бисквитка, усмихнал се и го гушнал. «Не съм свикнал с доброта!» прошепнал мечокът. Топлината на бебешката прегръдка разтопила сърцето му и той започнал да се смее. Атанас получил медал за добрина. Следващата спирка била в училището на любопитството, където учител била бухалката Теса. Тя обожавала въпроси. «Колко звезди има в небето?» попитал Атанас. «Ах, значи и ти си изследовател!» възкликнала Теса. Той научил за планетите, магнитите, дъгата и дори защо сапунът прави балончета. Това му донесло медал за любознателност. Но не всичко било лесно. Един ден, докато играел с купчетата, Атанас бутнал любимата чаша на мама и тя се счупила. Тати го попитал: «Знаеш ли кой го направи?» Атанас пуснал глава надолу, но после кимнал честно.
Мама го прегърнала. Грешките не са страшни, когато си честен, казала тя. И така, той получил медал за честност. Най-блестящият от всички. Когато събрал всички медали, картата засветила. На гърба й се появили нови думи. Истинското съкровище не е златото, а доброто сърце, смелият дух и знанието. Атанас разбрал, че вече носи това съкровище в себе си, благодарение на мама и тати, които го обичали и му показвали пътя с любов и личен пример. Години по-късно, когато вече бил пораснало момче, Атанас открил в кутия под леглото вълшебната карта, старите си купчета и малка бележка от мама и тати. Обичаме те, Наско! Бъди винаги себе си, добър, честен и смел, а светът ще ти отвори врати. И той обещал, че когато сам стане родител, ще разкаже тази приказка на своето дете. Защото някои истории не се забравят. Те стават част от сърцето. Ако тази приказка ти е харесала, не забравяй да се абонираш за канала за още много вълнуващи приключения.